Come on, come. Hey! Enemy spotted. Got one! Тапак! Дами и господа, здравейте и добре дошли в Hello Neighbor! Аз не знам откъде извадих този акцент, но това е една изключително интересна игричка, която, честно казвам, не исках да игра от много време, още когато беше първата алфа, но сега най-после имам възможността да се насладя на тази игричка и нека видим за какво става въпрос. Та понеже не съм играл нито първата алфа, нито втората, ще цъкна на Unveil the Story. Пуснах всичко на максимум и би трябвало да имаме много, много красиви графики, както да. Графиките определено са красиви. Това съм аз, това са моите ръце, това е моята кола и не мога да се оглеждам. О, мале! За малко да се паркираме в стълба, какво става тук? Та, играта е много красива, има и с този арт стил и какво трябва да ти се трябва да ти тест на Е, за да си отворя вратата, окей. И да свалим всички кашони от тавана. Не знам как подявали се носят кашони на тавана, без да са закрепени. Окей, това е някакъв списък с задачки. Това е някакъв списък с задачки, които трябва да направим. Та нека ви за какво става въпрос, така да си намерим къща. Добре, това е нашата къща. Много красавна, много хубава къща. Нека игнорираме факта, че всички прозорци са в дъски. Просто дайте и време, всичко ще стане прекрасно. Така да влезем вътре и да се нанесем. Окей? Ами, ако мога да мина, ще се нанеса. О, имаме бая неща, имаме един стол, имаме и кутии, имаме и супер много неща. И оу. Добре, вратата е залостена. Тук има някаква бележка. The key is under the stone beneath the mailbox. Аха, значи ключ е ето там. Окей, как да махна всички тези кашони кутии? Моля? Не ги искам, молете се. Аха, с десен бутон просто ги засилваме. Бум! Направо може да разбием вратата с това темпо. Окей, хвърлихме всичко. Сега, да видим дали ключа е тук. Pick up the stone, окей, натискаме за да дигна камъка. Ей, enemy spotted. Гарман, табак, магазин, никой не те обича. Шибан Гарман, добре, аз мисля, че се провалих. Къде ми е камък, искам да го... Трябва да направя втори опит да хвърля камъка. Чиба, махай се, чиба, пусни ми ключа. Мамка му, къде наистина ми остана камъка? Не го виждам, това е странно и лошо. Добре, нямаме камък, ще хвърля стол. Ще хвърля стол по теб. Гадно говедо. Добре, стола не стана, ще хвърлям кутии. Еш бой! Успях ли да го оцеля? Падна ли ключа? Май стана нещо лошо. Аз ключ не виждам. Ключ не виждам. Добре, това е интересно. Не, наистина няма ключ. Добре. До тук достатъчно. Добре, тук нещата май леко се объркаха. Нека да видим какво има в багажника всъщност, защото имам предчувствие, че трябва да изведем нещо и да открътим на тези дъски там. Моля ли се отворя багажника по някакъв начин? Как се отваря багажника? Изобщо не съм запознат с контролите на играта, така че в момента не знам какво става. Добре, така клякаме. И не знам как да си отворя багажника. Как да си отворя багажника, е младеж? Как да го направя, как да го отворя? Вратата също не става. Може би с Е? Не, със Е не става. С Shift, с Enter, с Space. Какво става тук? Изведнъж. Ключа падна е така от нищото, в смисъл, често ви казвам, не знам къде се е озвал някак Гарман, сигурно го е пуснал и там от стратосферата, просто бум, ето тук пред нас. Нека го взема се пак и да се пробвам да отключа. Окей, трябва да снем левия бутон, за да отключим и има дъски. Дъски! Махте се! Не мога да махна дъските. Ето го багажника, ето как се отваря багажника и какво поделите трябва да правя с този ключ. Добре, трябва да взема козия крак и да разкова, предполагам, самите дъски. Окей, пироните, може да махнем пироните, супер. Да, нека ги махнем. Така. И това е нашата къща. Сега, нека хвърля това нещо. Опа, какво натиснах?
Натиснах нещо без да искам. Добре, багажите не ще почакат отвън. Уу. Доста голяма кочина в интерес на истината. Не, че външният вид на къщата не би ни показал какво ще се крие вътре, но все пак. Мога ли да отворя? Как се отваря всъщност? Как се отваря? Окей, трябва да си внеса явно багажа. Явно тук всичко става по някакъв сторилайн нещо. Имам дъска, моля се обясня. Ще хвърля дъската. Холи моли! Добре, това са едни наистина бързо летящи дъски. Почна да си внасям багажа. И отново се пусна сторилайн на самата игра. И маме диванчета, окей, тази стая поне изглежда подредена. Не същия хаос като самия коридор. И, о, може да поседим, супер. Идеално. И се унасяме. Нашия пиджага просто за спа. The fuck? О-о. О-о. What? Какво? Какво се случва? What? What? Отвлечат ли ни? Какво по делите се случва? Той не заковава. Майко, то ще не прави ляхо. Той ще подпали къщата. Той е някакъв пироман. За секунда помисли, че пие белина. Той е някакъв ненормалник. What? Къде подявате се събудих? The fuck? Какво се случва? Тая игра става много странна. Той се бие срещу някой вътре. Бие се с някой, вижте какво става. What? Какво подявате? Значи това не е нашата къща, така ли? А? Значи това не е нашата къща и това май не е нашата кола. Окей, тук има нещо. Тук има нещо. Оу. Холи моли, вижте тая врата. Той е някакъв пълен психар. И се сложил килипчето. Добре, трябва да се вмъхна явно. Не искам повече проблеми. Не искам такива съседи. Къде мога да се изнеса просто? Трябва да бягаме. Трябва да бягаме на някъде. Къде мога да бягам? Тук мога ли да бягам? Не мога да бягам. Ау! Това е лошо. Поне мога ли да бягам наобратно? Искам да си отворя. Искам да си отворя по някакъв начин. И не знам как става това. Просто погледнете, веднага като влезем, вратата се залоства зад нас. Добре. Трябва да бегаме на някъде просто. Бързо, спринт, бегай. Тук ще се скрия сега. Никой може да ме види. Не! Какво подявате? Как трябва да се измъкна от тук? Моля, вляза в гардероба. Не знам кой как се ползва. Ще бия. Добре. Вече се предавам направо. Не знам какво трябва да се прави в тази игра. Не знам какво трябва да правя, кои копчета да натискам. И се озовах някъде, се заклещих. В гардероба. Той се махна, нали? Той се разкара. Не знам какво натиснах. Май натиснах или F или G. И се пребрах просто в гардероба. Това е нойс. Обаче е друго, просто как ще изляза. Просто е така. Той отново е тук. Искам да се махна. Мога ли да взема нещо? Мога ли да взема това нещо и да го хвърля просто по него? Ела тука, бе, смешник! И сега, знаеш как ще замеря? Пак ли бе? Откъде? Яш! За качалки! Добре, този път директно не изхвърля. Интересно ми е, коя подявате моята къща? Вижте, всички къщи в този квартал са супер крипи, просто не знам какво се случва. Не знам наистина какво се случва. Защо ме гониш, бе? Не! Бягай! Добре, той е някакъв спринтьор, просто... Как може да ме хване изобщо? Сега ще открадна колелото. Ага, ела. Моля му хвърля през прозореца. Това ще бъде много смешно. Вандали! Сега ще му нахвърлям всичките работи вътре. Зими си лейки, колела и какво ли? Още не. Ще му хвърля косачката. Ау! Майко ми, това легит ме оплаши. В смисъл, това легит ме оплаши. Ако имах камера, в момента щехте да видите един много странен реакшън. Та, ако искате клипове с камера, не че нещо, обаче ще има линк до нея в описанието, така че... Симе си косачката, бе, тапанар! Окей, аз бягам от тук. Майко ми, това идва.
Той идва. Добре, не мога да бягам нагоре по самия хълм. Това е интересно. Да, може да донетнете наистина, съвсем сериозно. Може да донетнете. Приходите ще отидат за закупуването на камера. Майко мио, той психопат се излезе през прозореца. Това ли е моята къща? Това ли е моята къща? Искам си в моята къща. Искам си в моята къща. Не. Остави ме. Остави ме. Май се отървах от това. Гледайте го, просто е там в далечината. Бяга си в преддворното пристанище. Преддворното пристанище, какво подявалите. Моля ли пусна водата тук да се измия? Искам да се измия. Майко мило, тук всичко е толкова крипи. Вижте, това е нещо като засъхнала кръв в мивката. И ръката ми излиза през мивката. Окей. Много, много хубава игра. Мале, тук си имаме и вана, и туалетна. И погледайте! Ей, просто може да стоим ето тук на нашата свръхмръсна туалетна. И да си гледаме съседа. Той е психопат от среща с порутената къща, която има дупка в покрива и някаква супер шантава антена. Просто какво повече искате от една игра? Какво повече искате от една игра? Просто това е. Hello Neighbor е най-яката игра. Моля му се обаря всъщност. Моля му се обаря. Това ще е много яко, ако мога да му се обаря. И да седна и тук, примерно, над самата туалетна чиния и да му звъня. Здравей, седе! Погледни ме, аз съм от твое ляво, от твоето насреща и ти звъня. Якам. Опа. Добре, това беше моя прозорец. Това не трябва да се случва. Моля ли ти тук да се направя на Леброн Джеймс и да хвърля точно в неговата къща? Фъргай! Добре, това беше супер антиклаймактик, просто погледнете за какво става въпрос. Не видим какви други помещения има в нашото къщи. Това е заключена стая, what? И може да надничаме през самите ключалки като натиснем, това е интересно. И нашата къща е по принцип двоетажна, обаче тук не може да се влезе. Явно има нещо, което не може да открием, не може да влезем все още там, може би има нещо спешъл. И имаме една много прекрасна красавна къща, която между другото е по-хубава от синята там. Жълтата къща е по-хубава от синята къща. Всъщност, кажете ми коя къща ви хареса повече на вас. Защото ще правя жалки опити да се насето там, при нашия съсед. Нека го видим всъщност къде е. Къде си? Къде си шибан? Крипър такъв. Крипи, крипи съсед. Моля ли да му ляза всъщност през прозореца? Майко мила! What? What? Това ме оплаши! Как си изкача през прозореца? Това е някакъв това е някаква нинджа просто. Тук е сейф зона, ясно. Нашата къща е сейф зона. Мале, той е нещастник. И си прави упражнения пред самата къща. Ела, тук е психар. Ела, тук е психар. Кой ще правиш, бе? Моля му да правя нещо всъщност. Ела, ще направя мокър Уили. Добре, много се ядоса на нашия мокър Уили. Поне е сравнително добър за сега. Не ни прави нищо лошо. Може би защото само ни гони от неговата къща, но и аз да бях. Сега ще хвърлям разни работи по къщата. Крада ти контейнерите. Между другото, си нямам на идея какво трябва да се прави тук. Обаче мога да хвърлям разни работи по него и това е всичко, което искам да правим, нали? Да хвърляме разни работи по съседа. 24/7. Вземи си коша, бей! Ще моля да вляза директно след него. Окей, не. Много се е доста той път. Много се е доста той път. Той е добър човек. Той е добър човек, който просто си минава през оградата. Вашият нормален съсед. Вземи си капака! Добре. Това е много... много лошо. Добре, нека го изчакаме просто да влезе и сега се пробваме да влезем в неговата къща. Може да надничаме. Окей, супер. И как поделите мога да вляза всъщност? С Enter? Нещо? Добре, просто като натиснем Е на различно място на самата врата, тя или се отваря, или надничаме. Това е интересно и мога ли по някакъв начин да се сникна? Окей, с контрол клякаме. С контрол клякаме.
Нека ти преровя на бързо нещата, спокоен ти не се бой. Всичко тук е наред, аз съм много, много добър джипшия. Може ли да угасим да направим тъмно? Може ли да направим тъмно наистина? Окей, явно не можем. Не знам, все още не съм запознат с контролите, ако има някой от вас, който е играл тази игра и знае какво горе-долу се прави тук, какво трябва да направи като за начало. О, той има заден двор. Той психар има голям заден двор. Майко ми, ако е знае какви работи ще може да открием ето тук. Може да му спрем тока. Може да му спрем тока. Добре, сега аз съм от енергото, така ще спра тока. Дай, какво трябва да дръпна, какво трябва да направя? Ако задържа е просто... добре. Преди малко стана нещо странно. Та играта е крашна и сега, ако искам да се пусна отново, трябва да мина този целият сторилайн. Което е малко странно и се надявам за в бъдеще играта да не краша по подобен начин, защото това значи, че ще се връщаме назад многократно. И вместо това да бъде всичко от днешния епизод, ако той ви е харесал и искате още Hello Neighbor, знаете какво да направите, харесайте клипа и с вас ще се видим следващия път. Чао!